Русенци от квартал Дружба 2 над булевар България все по-трудно пресичат шосето в посока център. Причината е, че в момента текат ремонти на двата подлеза и пасарелката над ЖП линията срещу училище Алеко Константинов. Това принуждава хората да заобикалят чак през гаровия подлез. За много от тях това е свързано с големи физически усилия, тъй като в квартала живеят предимно възрастни хора. Те недоумяват как така толкова време пасарелката стои затворена, при положение, че като най-пряк и удобен път от квартала към центъра за толкова много хора, би трябвало да се ремонтира веднага, без да се чакат европейски пари. Тук цял квартал ни принуждава да минем и през гарата. Дето гарата ни е път. Той ни е път. Той е да правят услуги, нали, по трасето там на градовете, на селата. Друго, какво да кажа, възмутени сме от той нещо. Не може всеки Божи ден ние да вървим през той. И не е удобно. Да минаваме 100 стъпала. Връщаме се от работа, изморени, и вървим през стъпалата. Сложена табела, оперативна програма транспорт. Докато това, табелата да оправи работа всичко. Единия, втори, трети и на фирма работи. Няма стане тази работа. То няма и хора. Ние гледаме по двама човека работят на обекта. И как ще стане тази работа? Кога ще стане? Първо слагаме табелата. Не може. Припомняме, че в началото на февруари тази година съоръжението бе преградено от съображение за безопасност. Бурен вятър разби конструкцията на пасарелката, като на места оголи арматурата на парапетите, които се държаха на няколко железа. Въпреки забавянето, ремонта на съоръжението започна. След като приключи реконструкцията, движението по пасарелката ще бъде възстановено.